Това е отделен въпрос. Зута. Боряна знае. Боряна... Боряна, да. Колкото и да го четеш, приеха, че нямаш право на касационна жалба. Така. И го приеха с едно тълкователно решение. Значи казаха, че гражданите нямат право на касационна жалба. Най-интересното е, че спокойно, нали, мога да нарека, спокойно, хайде, че снимат, да не ги наричам никакво. Направихме една кръгла маса и кръгли маси, спомнят си тук и Весела, и Боряна, и Деница. Как се стремихме да убедим столична община, че има по-разумни начини за управление на устройството на територията. Аз съм абсолютно убеден, Боряна и Деница, и Весела, че те промениха закона в резултат на нашето обсъждане. Значи те си обсъждаха с нас всичко, каквото имахме да си кажем, и накрая промениха закона точно така, че да ни отрежат и малкото възможности за участие. Както и да е, вече разбирате какво съм искал да кажа.